Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 7 октомври 2018 година. Днес ще питам. Господин президент, ще поздравите ли Йотова и Борисов, че се единиха на дело, докато вие само приказвате? На президента Радев му стана навик да отправя критики и призиви към министър-председателя Борисов, винаги когато Борисов е в чужбина. Но, докато президентът призовава на думи за единение, неговото вице Илияна Йотова заяви в Болград. Ще застана до Борисов в знак на единение. И Йотова застана до Борисов рамо до рамо в Украина на честването на 160-та годишнина на българската гимназия Георги Сава Раковски с ясния мотив. Това е нормалното поведение на българските държавници. И се сетих за Суматоха, една велика пиеса на великия български писател Йордан Радичков. Там един от героите, Араламби, произнася в селската кръчма велика и актуална и днес за българските политици реплика. Ашкулсън. А сега си остави говора, па седи да работиш само с мисълта. Та да може и ние малко да си употребяваме говора. Кой откъде дойде и Араламби. Та от той Араламбине не можеш да си кажеш своето Араламби. Ами ние не сме дошли тук да се отекчаваме, а да се възпитаваме и поучаваме, да се облагородяваме. Да се надяваме, че президентът Радев не си е помислил, че се намира в кръчмата на българската политика. И мисията му на президент е да, не само да Араламби за единение на нацията, и в такъв случай е хубаво начетелият Иво Христов, чийто силует се прокрадва през плътните завеси на президентството, като президентски Франкенщайн, да прочета на глас на Радев Конституцията на Република България, за да му напомни, че президентът по Конституция е натоварен с мисията на обединител на нацията. За да му стане ясно на господин Радев, че не е нужно да се прикрива зад авторитета на академици, които години наред се мъчат да просветят политиците, че на България и е нужна национална доктрина, за да пребъде и политиката на родината ни да не започва отначало и отначало с всяка смяна на властниците. И Радев да запретне ръкави, не за да прави коремни на лоста, а на дело да обедини нацията в името на националните ни ценности. Ако все още са останали неопетнени ценности след Араламбенето на приземили се летци в политиката или на кандидати за власт от рода на председателката на БСП Корнелия Нинова, която с партийно решение се произнесе, че Георги Гергов, човекът, който я направи звезда в политиката и когато Гергов, Нинова, се стреми с неистови усилия да премахне от политиката, е трябвало да иска благословията на БСП, за да развива стопанска дейност. Та Радев да се забърза, защото Ахмед Доган доказано 30 години не си Араламби, а действа реално в политиката. И ДПС по традиция избира президента на България, в това число и летеца Радев. И Радев отчетливо да премина от Араламбене към реални действия, защото ДПС ще го измести в конституционната му мисия по степен на национална отговорност и по ефективност на действията след заявката на Карадая, председател на ДПС. Алтернатива за това хаотично управление е програма за ускорено развитие на база ценности и ДПС има самочувствието да предложи такава. Господин президент, ще поздравите ли Йотова и Борисов, че се единиха на дело, докато вие само приказвате? Аз съм Беновска и питам. Беновска пита.